Отдел образование и култура към община Добрич организира днес панорама на средните училища в фоайето на концертна зала Добрич. Представени бяха 7 професионални и 5 общообразователни, средни, 2 частни училища, 3 профилирани гимназии и спортното училище от Добрич. Учебните заведения представиха своите традиции и успехи в обучението и иновации. Паралелките, които имаме, и са може би единствените в Добрич. Информатика, информационни технологии и биология. И тъй като в момента почти всичко е свързано с информатика, е една доста голяма възможност за повечето ученици. Преподавателите са идеални. Условията са нормални като за ПМГ. Форумът откри Найчо Найчев, началник на отдел образование. Радвам се, че всичко това, което може да се види, все повече да се реализирано и все по-приятно да бъде на вашата програма. Надявам се децата и родителите да направят правилния избор, това е избор, който се прави в някакъв случай за цял живот. Благодаря ви, че сте се подготвили така прекрасно, ще имат възможност децата да успеят да открият професия, специалност, която биха желали да продължат да учат. Надявам се на всички да бъде ползотворно, успешно, на добър час. Повечето посетители бяха седмокласници. Учениците разчитаха да се ориентират в по-нататъчното си образование по време на борсата. Ориентирали ли сте се вече къде ще продължите своето образование? Все още мислим. Виждам, че сте на панорамата на средните училища. Какво означава това? Ориентирали ли сте вече къде ще продължите образованието си или те първа ще решите? Те първа ще решам. Впечатлихаме презентациите и как много добре обясняват какво има в училищата и защо трябва да се запишеш в тях. Целта бе деца и родители да получат актуална информация за условията и сроковете за кандидатстване, класиране и записване на учениците за учебната 2015-2016 година.